Опасна мода и тежки последствия след инжекции за отслабване. Снимани в крачка. Данъчни. Искат подкуп, колкото имаш на сърце. Шокиращ рекорд в София. Шофьор с 3,40 промила пие заради кредити. Краят на музиката ли е това? Изкуствен интелект превзема световните класации и нещо невероятно. Глухи фенове чуха Горилас в Пловдив. А в края ще видим какво казахте вие за вчерашните новини. Нова опасна мода в социалните мрежи. Лекарствен продукт, отпускан срещу рецепта, се предлага онлайн с обещание за бързо отслабване. Специалисти предупреждават за сериозни рискове за здравето. Не мога да повярвам, че в България не се говори достатъчно за ползата от медните пептиди. Аз познавам хора, които от 15 години използват пептиди. Страничните ефекти от употребата на пептиди са тежки и опасни, ни разказва Михаела. Беше ми просто изключително изморително и трудно да върша каквото и да било. Обикновени неща, като това, примерно да си заведа детето на училище или да стана да сготвя, или да стана да пусна една пералня. Друга потърпевша от пептиди реши да запази своята анонимност. Тя ги купува от група във Фейсбук. Когато човек е отчаян, както бях и аз тогава, намира начини. Имам доста познати, за които тези инжекции са проработили. Проверяваме трудно ли е да се здобиеш с пептид. Изтеглете реконструираният пептид с помощта на спринцовката. Само за ден продуктът пристига на посочения от нас адрес. Без листовка и кутия, дори с надпис да не се инжектира на хора и животни. Въпреки че е продукт само за изследователски цели, тези препарати достигат до крайния потребител с цел самостоятелно инжектиране. От Изпълнителната агенция по лекарства казват, че пептидите за отслабване категорично са лекарствени продукти и се продават само срещу рецепта. Самия факт, че е инжекционен продукт, нали, той съхранява се от 2 до 8 градуса, трябва да е стерилен. Просто няма здрав разум, който да ти казва да го поръчаш онлайн. Нали, не знаеш, някой 3 дни може да го кара в багажника на 40 градуса. От ГДБОП отговориха за BTV, че по сигнал на Изпълнителната агенция по лекарства са свалени 2 сайта, търгували пептиди. Въпреки че законът за лекарствата е категоричен, онлайн търговия не може да има. Според наказателния кодекс, отговорност от нелегалния търговец не може да се търси. Специалисти алармират, че подобно лечение се извършва само под лекарско наблюдение. Немалка част от тези пептиди, за които вие говорите, се използват за подмладяване, като стимулират, да кажем, растежния хормон, което пък скрие онкогенен потенциал, т.е. потенциал от развитие на тумори, на ракови заболявания. Със сигурност затлъстяването не е по-добрия вариант и въобще да се прави такъв експеримент с живота и здравето. За BTV новините Катерина Семерджиева. Защо парите за здраве не се използват ефективно? Защо изграждането на Национална детска болница остава мир? Опасна мода в социалните мрежи. Лекарствен продукт, отпускан срещу рецепта, се предлага онлайн с обещание. Софийската районна прокуратура повдигна обвинение на мъжа, който беше заловен да шофира с 3,43 промила алкохол в кръвта вчера в София. Той е задържан за срок до 72 часа. Центърът на София около 17 часа. Възниква катастрофа между 2 леки автомобила. Единият от водачите обаче бяга. Следва сигнал до полицията и преследване. Като ни забеляза, ускори, не искаше да спира. Той беше в видимо много неадекватно състояние. Тестът с Дрегер установява 3,43 промила алкохол в кръвта. Не съм пил толкова, колкото го показва. На място водачът заяви, че е пил уиски. Колко уиски съм изпил? Да. Едно ще и мога да ви кажа какво е. Уиски с история. А защо пак казвам, пак да питам? Защото имам 2 ипотеки. А как това ви помага? Помага ми, защото трябва да изкарам пари, за да смогна за едната, за другата. Тоест, вие сте бил на работа, така ли? Не, трябваше да отида на работа. Водачът има и други нарушения, казват от полицията. За превишена скорост, неправилно паркиране, нередовни документи. Същия осъждан през 22 година управлявал е с концентрация на алкохол в кръвта 2,85. При катастрофата няма пострадали. За последната седмица това е пореден случай на шофьор, заловен да кара след употреба на голямо количество алкохол. За BTV новините Кристина Налбантова.
Все повече Реална музика. Поне 20 000 посетиха втория ден на фестивала Feel Good в Пловдив. Продължаваме с реална музика. Поне 20 000 посетиха втория ден на фестивала Feel Good в Пловдив. А организаторите направиха и специален жест към хората с увреждане на слуха. Много е яко. Много се радвам, че толкова много хора има. Чудесен фестивал, невероятни артисти. Първо The Cure, а сега и Gorillaz. Вълнуващо е, аз идвам от Америка. Сред 20-те хиляди очакващи Gorillaz на сцената беше и Синди, която по рождение е лишена от слух. Осигурихме жестов превод и специални хапти костюми за глуха публика, така че да могат да усещат чрез вибрации музиката. Много хора питат, защо глухите хора трябва да дойдат на концерт? Аз вярвам, че както гледаме филми не само с очите и с слуха си, ние гледаме и филми и изкуство с сърцата си. Ние сме тук да преведем емоцията. В момента усещам и само единствено позитивна енергия. Много ми е приятно и нямам търпение да видя какво ще предстои. Няколко минути по-късно Gorillaz взривяват публиката. И решихме днес на Gorillaz, понеже те са много артистични и много анимирани, имат си геройчета, които са част от техния репертуар и решихме да съчетаем полезното с приятното, да се направим и ние част от тези герои, да сме част от бандата. За BTV новините Емил Кацаров. Така се разделяме. Хубава вечер. Останете с BTV. Здравейте, приятели! Време е за любимата ми част от видеото – сегментът, в който чета вашите коментари. Днес се спираме на думите на Стефан Новачков, който ни пише «Новата управа ще действа». Стефане, напълно съм съгласен с теб. Твоят оптимизъм е заразителен и вярвам, че промените наистина ще доведат до по-добри резултати. Благодаря ти за подкрепата, както и на всички вас, които отделяте време да споделите мнението си. Вие сте сърцето на този канал и вашата обратна връзка е безценна. Продължавайте да пишете, чета всичко.